Здравейте отново на всички. Благодаря ви за проявения интерес към нашия кратък вебинар, който има за цел да ви ориентира как да извлечем максимума от виртуални международни срещи. Моето име е Христина Каспарян от Центъра за външно-икономическо сътрудничество на Българска стопанска камара и с колегата Лора Любенова сме ви подготвили така по-скоро препоръки и споделен опит от организирането на виртуалните международни бизнес срещи. Както знаете, тази обстановка, в която в момента се намираме, принуди всички големи изложения и панаири да търсят онлайн варианти, за да проведат своята дейност и съответно и нашата работа се ориентира онлайн към организиране на виртуални международни бизнес срещи или така наречените B2B, бизнес-то-бизнес срещи. Като се оказа съвсем логично, че провеждането на такъв формат на срещите е много по-различно, изисква много по-различни умения от тези, които са наживо. Вече имаме доста натрупан опит с такива виртуални международни бизнес срещи и ще ви кажем кои са най-често срещаните грешки, които наблюдаваме в българските фирми, за да ви бъдем максимално полезни, също така и вие да си давате сметка, когато участвате в такива и да си проведете една по-добра подготовка и съответно да имате по-добър резултат, когато участвате в такива срещи. И с въпросите можете да ги задавате в чата, тъй като съм изключила автоматично микрофоните на всички ви, за да можем да се чуваме добре и да чуваме и Лора добре и да няма смущения по трасето. Така че ще се постараем да отговорим на всички ваши въпроси и да ви бъдем полезни. Лора, имаш думата. Здравейте на всички! Това от старта, забравих да включа микрофона. Добро утро на всички! Радвам се, че ще можем много, много кратко и ефективно всъщност да минем стъпките, които са от нашия опит забелязани като най-ефективните в провеждането на онлайн или така наречените виртуални срещи. Както Хриси каза до този момент, всъщност пандемията ни даде един нов виртуален свят, в който ни се налага много повече да присъстваме и да изграждаме, разбира се, и със своят образ и на нашите компании и на услугите, които предлагаме в виртуалния свят. Започвам бързо с презентацията. Тя, както много от вас бяха написали в заявката си за участие, че искат ефективно и бързо да се преведем престъпките, които са най-ключови за провеждане на такава успешна виртуална среща. И това сме се постарали в рамките на 30 минути да предложим. Първо няколко думи. Хриси вече много добре ме представи. Аз също съм част от екипа на Центъра за външно-икономическо сътрудничество към Българска стопанска камера и заедно и сме част и от Enterprise Europe Network България. Организираме от началото на тази година предимно виртуални бизнес срещи или така наречените B2B-та. Само през януари успяхме всъщност да изпратим участници и представители на българския бизнес в две международни такива срещи на живо. Оттам насетне цялата ни работа премина и много от всъщност заявените на живо събития се проведаха след това изцяло виртуално. И все друга моя роля в екипа тук е да развивам комуникационните канали, онлайн комуникационните канали на Центъра за външно-икономическо сътрудничество. От тук на сетне даваме бързо към целта и целеполагането в срещите, които се провеждат, всъщност е водещото и ние много често изпращаме целенасочено към определени пластери или браншове в дадени бизнес, който се състоят срещите, сектор, но е важно и вие да се предполагате правилно тази среща, дали е срещата, която ще доведе до нови бизнес контакти за моята компания.
Оттам насетне, веднъж след като сте си избрали срещата, в която да участвате, повярвайте ми, във време на пандемията и интернетът всъщност и виртуалния свят представлява много възможности, но е важно и ние да сме целенасочени в нашето време къде да прекараме този половин час, за да сме възможно най-ефективни. Но следващото нещо е, веднъж заявите ли се за дадена среща, вие трябва да изградите вашия профил или вашата виртуална идентичност. И това представяне е много важно, защото това представяне заменя вашето представяне на живо. То трябва да е кратко, точно и ясно от една страна, от друга страна трябва и наистина да ви опише цялостно. Първата крачка е представяне на снимка и изграждане на вашия профил на представителя на фирмата, който ще участва в срещата. Заявяване на неговата позиция също каква е. Много често, когато заявяват от среща, компаниите среща с вас, виждат само вашето име, вашата снимка и вашата позиция, т.е. че вие сте човек, който представлява компанията или може да взима решение или да направи връзката за по-нататъчна кооперация между вас и партньорите, които се отсреща. След описанието на дейността на компанията, то трябва наистина да е кратко и целенасочено. Имате място, където да поставите и вашият сайт, който насочва при повече интерес. Но най-важното нещо в този един профил е изграждането на така нареченото място Marketplace. Това е място, където вие посочвате какъв е вашия основен интерес конкретно за тази среща отвъд. Може би вие имате много широка дейност, която изпълнявате, но каква е вашата дейност, какво предлагате в това събитие, мислите, че вие може да си кооперирате най-добре или какво търсите. Много често тук може да получите заявка и за някаква странична дейност, която бихте могли да надградите последствие от тази среща. Сега ще ви покажа как изглежда един профил вътре и отново това е наистина шаблонът и виждате, че в международен план колегите от Австрия са избрали на първо място вие като участник как се представяте и на второ място така нареченият Marketplace. След това са ограничили изпращането на съобщението за заявяването на среща и самата среща. Ние ще си поговорим за следващите неща в следващите слайдове. Ето това е моя примерен профил също. Ние като представители на Българска стопанска камера също участваме в такива срещи, когато търсим партньори по различни проекти или партньори, които биха дали възможност да развиваме българския бизнес по-добре. Виждате, отдолу излиза изписана компанията, която като кликнете тук води към линк към вашата веб страница. И е важно тук ясно и кратко, дори това може би е прекалено дълго, да обясните услугите и в коя сфера вие работите. Подготовката за срещата е всъщност най-важната част и може би най-много време отнема подготовката, защото самата среща в виртуалната стая продължава между 15 и 20 минути. Това време и този времеви слот, както се нарича, е предварително зададен и вие не може да го удължите или да го разширите. Съответно, вие трябва да сте точно и ясно целенасочен в тези 15-20 минути да изкажете най-добре вашата презентация. Но преди да стигнете до самата среща, имате много важен подбор и внимателен подбор, кои са всъщност участниците в събитието, които представляват интерес. Вие в самата платформа може да ги търсите участниците в събитието по държави, да по такъв критерий, по дейности, по портфолио, което бихте могли да развиете. Има много гъвкави начини, където да направите наистина един внимателен подбор. Случва се да има хиляди участници в събитията и тогава наистина е важно вие да си набережете в рамките на този един ден, ако се поставя за среща или половин ден, вие да имате време да се срещнете с най-правилните хора за вашия бизнес, за развитието му. Подгответе си след изборът с кого да се срещнете, предстои да заявите среща с даденият контакт, с дадения участник. Много е важно, когато заявявате среща с този участник, да изпратите кратко съобщение, което е възможност, може и да не изпратите, но нашият опит показва, че когато вие изпратите кратко съобщение от типа здравейте, аз се казвам
Моето от Лора, представлявам Българска стопанска камера и искам да се свържа с вас, понеже проявявам интерес да си сътрудничим в тази област. Тогава отговорите са положителните, понеже има право съответни участники да откажат срещата с вас, са над 90% успешни и срещите се случват. Вие също ще бъдете предмет от другата от срещната страна, веднъж са регистрирали се в платформата, да бъдете заявени и да бъде поискана среща с вас. Отново вие внимателно трябва да прецените дали това е подходящата среща за вас. Може да се случи, да изчистим нали, всички възможни ситуации за заявяването на среща, някой да заяви среща с вас, а вие вече да нямате времеви слотове, които да са свободни и вие да може да посочите кога може да се срещнете в системата. В този вариант вече веднъж отворили комуникацията в съобщенията в самата платформа, вие бихте могли да посочите имейл адрес или друга платформа, в която в друго време да може да се срещнете с дадената компания и дадения представител. По подготовката влиза обикновено, когато започне срещата, първият елемент е представянето на вас и на вашия събеседник, на другият участник. Това отнема между 1-2, максимум 3 минути и вие трябва да сте подготвени с едно надграждащо представяне, което да опише още повече в детайли вече вашата компания, понеже се предполага, че човек с който сте се срещнали предварително е разгледал вашият профил и е неясно кои сте вие. Подответете си и конкретни въпроси. Защо са към този човек, вие точно и към този участник, вие сте се обърнали. Предполагам, че от самото начало имате конкретни въпроси, къде бихте могли да си сътрудничите. Важно е, ако мислите, че тази среща би ви довела до бъдещо развитие, веднага и в самата среща да си посочите конкретни канали, където да продължите комуникацията, да размените контакти, било то имейл или други възможности. И след като сте си разменили допълнителни контакти извън системата и платформата за виртуалните срещи, е много важно предварително да сте си подготвили преди самата среща кратка презентация отново. Кои сте вие и какво къде бихте искали да си сътрудничите, за да може веднага да изпратите след самата среща от една страна, за да проверите разменените контакти дали работят, от друга страна да покажете, че вие сте много добре подготвен участник с ясни цели и знаете как да извлечете максимума и да развивате своя бизнес в чужбина. Преминаваме от тук насетне за подготовката на срещата все още. Срещите, както виждате и скриншотовете, които ви показвам, са на английски, по проста причина, че езикът официално за тези срещи е английски. Важно е предварително, когато се подготвяте също и да изчистите вашата презентация. Вие там основно говорите, не разчитате на PowerPoint или на нещо друго, но PowerPoint, в онлайн версията за PowerPoint ви дава една много добра възможност предварително, ако се съмнявате в своят език или в своите презентационни умения, може да влезете в онлайн версията, отивате на слайдшоу и от слайдшоу има отдолу опция Rehearsal with Coach. И тази опция ви дава възможност, разбира се, само на английски работи, но това е вашия работен език и за срещите, да разкажете на компютъра пред вас какво искате да кажете, т.е. най-близко се доближавате и до средата, която е една виртуална среща. Обратно след когато приключите, ще ви даде времето, за което сте говорили, ако сте показвали слайдове и сте си подготвили слайдове, колко слайда сте показали, но с каква скорост сте говорили, използвали ли сте така наречените филъри или паразитни думи на български, имали ли сте запецване, бързо ли сте говорили, ако сте имали и думи, които са така наречените неполитически коректни думи по някакъв начин. Например, тук правихме тестове, ако се обърнете към Dear Guys, казва, че се усеща някаква семантика, че не включвате абсолютно всички, е по-добре да се обърнете като обратна връзка Dear All. Така че, ако искате, безплатно е за всички, които използват Microsoft версията,
онлайн, една добра възможност да проверите как бихте били оценени. Наистина, има страшно много и други такива апликейшени, които може да свалите, но те са платени за това и няма да ви ги препоръчвам. Вие сами с Google Search, когато напишете Public Speaking Artificial Intelligence, ще намерите страшно и най-различни опции. Технологиите в това могат да ни помогнат много, за да станем по-добри в презентационните си умения. По време на самата среща, след като сме преминали подготовката, най-важното нещо може би е, след като имате вече потвърдени срещи, вие сте ги оговорили, задължително да се появите на оговорените срещи. Сега това може да ви звучи в момента, като ви го презентирам, доста така глупаво, как аз си организирам срещи и след това не се появявам. Но нашата практика през тази вече, може би, цяла година, която сме в онлайн режим, е, че много често, понеже компаниите нямат купени билети, няма, нали, си мислят, че това е, нали, просто на един телефон или един компютър разстояние, и ако не са го поставили в календара си твърдо като ангажимент, пропускат появяването си на срещата. Нашите партньори в Enterprise Europe Network вече започват дори в Люксембург, сега наскоро ни изпратиха покана, в която безплатно участват в срещите, но ако не се появите на среща, обявяват този, който не се е появил, с 150 евро. Разбира се, това е един индивидуален случай, но показва всъщност колко лошо впечатление може да направи липсата на появяване на среща от ваша страна. Така че бъдете стриктни. Веднъж говорили си срещи и потвърдили тази среща или заявили от ваша страна, и от друга страна са ви потвърдили, появете се задължително на самата среща. В случай, че нямате възможност да проведете срещата, това също се случва, на нас също не се случва, още повече, че и по време на пандемия хората много често се и разболяват, имат непредвидени ангажименти. Комуникирайте това в съобщенията в платформата предварително. Дайте алтернативен канал, къде може да се случи в удобно за вас време, и я пренасочете по-добре, или я отменете, като я канцелирате изцяло в платформата. Също веднъж потвърдили среща, имате право да я канцелирате, ако или да отмените. Съответно, използвате тези опции много умело, е моя съвет. Преди срещата, непосредствено преди срещата, ако предварително е минало подготовката на някой път на такива срещи и включването ви, се види в рамките на един месец. Ако преди месец сте проверили профила и сте били заинтересован към този участник, непосредствено преди срещата е много важно отново да се запознаете с него, да си го припомните, за да може да не губите време в излишно запознаване по време на самата среща. Както вече говорихме, трябва и вие вашето представяне да сте си го подготвили, проговорете го преди самата среща. И най-важното, направете проба как работи вашия микрофон, камера преди срещата. Ние също тази сутрин започнахме половин час преди вие всички да се присъедините, за да проверим микрофон, камера, всичко дали работи. В наше време имаме, разбира се, и ако не използвате компютър, винаги втория вариант, телефон, може да си свалите апликацията за платформата, в която се случват срещите, работи много добре, и ако ви се наложи да сте в движение, или, но това означава пък, ако сте от телефон и сте на шумно място, трябва да сте много концентриран и много подготвен за самата среща да се случи. Но това е една добра втора възможност, ако имате проблем с микрофона или с камерата. От моя опит показва, че проблем с камерата не е чак такъв голям проблем, но микрофонът, ако не работи и не работи добре, е пречка да се проведе цялата среща, понеже не може да чувате и да разговаряте пълноценно. Ето тук отвътре съм ви предложила един скриншот, как изглеждат самите срещи. Много е важно, може би, за нас като източно европейци, които се намират в друга часова зона, различна от централна европейската, е и притеснението и на нас като организатори, колко часа реално трябва да се срещне. Това централно европейско ли е или не е времето. Но много гъвкаво, когато отидете на срещи вътре, ето виждате в системата, се показва всъщност от 3 до 3.20, не само като време, като пример, но се показва, извинявайте, се показва и колко време ви остава до дадената среща. То е в дни, в минути. Отборяването, обратното,
Така че това е много гъвкаво и вие може да видите как се включвате в самата среща на този скриншот. На следващия е просто снимка от самата виртуална стая. Как изглежда? Мисля, че вече в виртуалния свят всички имаме опит и това не е нещо ново и непознато за вас, но тук може да видите и отчитането на времето, когато вашата среща ще приключи в горния 10 ъгъл. Виждате, дадено е 7 минути и 21, т.е. вие наистина трябва да сте много подготвен, за да извлечете максимум от тези 10-15-20 минути. И веднъж провела се срещата, както ви казах, вие ще изберете каналите как да продължите вашата комуникация, но е много важно и за нас, като организатори на тези срещи, да получим обратна връзка, за да може или да направим както днес среща, която на базиране на обратната връзка, да подобрим потенциал на българските фирми да участва в такива срещи, или да ви помогнем след това да развиете отношенията, които сте установили. Обратната връзка на две нива. На първо ниво, може би да се каже, е към вашия подкрепящ офис или така наречения support офис в България, какъвто е и Българска стопанска камера. И обратна връзка, ето тук съм ви дала скриншот, която и самите организатори ще ви поискат, която е индивидуална за всяка една среща. Извинявайте, не е COVID, но ми падна гласа. Съответно, тук може да видите, че задавате ни много конкретно по какъв начин срещата ви е допринесла след това да развиете този контакт. И след обратната връзка, може би едно общо обобщение тук ви предлагаме. Кои са предимствата на виртуалните бизнес срещи? Тук сме откроили няколко детайла през тази една година. Основно предимството е, че е нужно много по-малко време от гледна точка на това, че нужното време е единствено за подготовка и реализация на самата среща. Отпадат разходите, които натоварват бюджетът на всяка една компания относно пътуване и настаняване. И ангажиментът, понеже когато е едно пътуване, трябва да се организира, се избира, разбира се, кои са представителите, които да пътуват. Тук, ако събитието е от голям интерес и това е всъщност зоната, в която секторът, в която вашата компания се развива, вие може да участвате с повече от един представител, за да може да направите повече срещи по време на самото събитие, което е една много добра възможност за повечето компании. Самият факт, че вие може да регистрирате повече участници и съответната страна може да регистрира също повече участници, това води до един, нали, завишен брой на участниците, но и участници от най-различни компании, които биха могли да бъдат ограничени при едни срещи на живо от гледна точка на пътуване, настаняване, инвестиция във времето, много повече участват в виртуалните срещи. И разбира се, и регистрациите са от много повече държави, обхватът е наистина много разнообразен. Разбира се, като всяко нещо, което има плюсове, има и минуси, никога нещата не са еднозначни, но и остатъците на виртуалните срещи са липсата на живият контакт и липсата на неформалният контакт. Вие, ако сте участвали на изложения и подобни срещи, знаете, че отвъд тези 20 минути, които на живо ще имате, освен че ще имате шанс да изградите жив контакт, след това може на кафе да имате и неформална среда, в която да доразвиете този контакт. Затова компенсацията на тези два елемента, които липсват при виртуалните срещи, се постига с много добра подготовка, наистина да сте целенасочени в тези 15-20 минути. Нужна е предварителна регистрация. Това е също от гледна точка на планиране на всички организатори. Е важно поне ден преди да се случи събитието, регистрацията вече е затворена, правото да се регистрирате, но още повече, че ако се регистрирате в последния момент, няма да можете да заявите срещи и както и вие няма да можете да имате време вашия профил да стои в онлайн пространството и да бъдете заявявани за среща. И часовата разлика. Случвало ни се на нас с колегите, понеже ние също присъстваме в тези срещи, когато наши клиенти, наши компании участват, за да ги подпомогнем при
нужда от помощ, непознаване на платформата и всякакви най-разнообразни проблеми са се случвали. Но се е случвало срещата да започнат с представители от Азия и да завършат с представители от Канада, което означава за нас едно 12 часа минимум стоене пред компютъра, понеже времевията разлика е много голяма. Така че имайте това предвид, че не може би някой път да имате среща, която е наистина в нетипично за вас време. Но ако гледате положително на нещата, пък вие няма да пътувате и да имате дискомфорт от часовата разлика. Това беше накратко всички стъпки, които сме ви подготвили, които вярваме, че ако се спазят при подготовката и реализацията на срещите, ще биха довели до по-голям успех. И това показва и нашия опит тази година, както ви казах, като изключим януари месец, след това сме имали по две събития всеки месец, които са виртуално минимум. И спазването на тези стъпки води до по-голям успех след това. Ако имате въпроси, могат да се случат в чатът. Ако ви заявите и искате да използвате микрофон, колегите веднага ще ви дадат и достъп до вашите микрофони. Аз благодаря на Лора и докато чакаме въпроси, бих могла да споделя също и от моя опит, често срещани грешки, които българските фирми, а и не само българските, допускат. Първата е свързана с това, че те правят една много хубава презентация на фирмата, слагат собствена профилна снимка и така нататък, но забравят да попълнят маркетплейса. На повечето платформи има така наречен маркетплейс, където вече съвсем конкретно можете да сложите снимка на самия си продукт, на самата услуга, на това, което търсите, на това, което предлагате, и маркетплейса предоставя за всеки отделен продукт или услуга или партньорство, което вие търсите, можете да си го направите съвсем кратко с няколко така съвсем конкретни, не общи изречения, какво точно предлагате и какво точно търсите. Нашия опит показва, че фирмите с много добър маркетплейс много по-успешни успяват да се намерят партньори, отколкото тези, които са само с едно представяне на фирмата. Всъщност, маркетплейса представлява това, за което вие участвате в това събитие. Друга често срещана грешка, която така сме забелязали, е отказа на срещи без аргументация от самите фирми. Естествено, всяка фирма конкретно участва за дадено нещо в виртуалното събитие. Примерно, ако вие търсите дистрибутори и даден производител се свържи с вас от друга държава, естествено, първата ви реакция да бъде, нали, че той не отговаря на това, което вие търсите, и съответно да го отрежете и да отмените срещата с него. Но имайте предвид, че при виртуалните срещи, това е разликата с една от разликите с face-to-face, е, че вие предварително този човек е прочел вашия профил и е намерил нещо в него, което него го е заинтригувало, и минимум от това, което вие, особено ако имате свободни слотове, би трябвало да или поне нашата гледна точка е такава, е да проявите интерес защо аджеба този човек ви търси и иска да се срещне с вас, въпреки че не отговаря на пръв поглед на вашия профил. Тоест, има различни видове сътрудничество, не само купува-продава, които вие можете да избирате. Има, примерно, съвместна разработка на продукт, реципрочна дистрибуция, реципрочно производство, технологично партньорство, много участие съвместно в проект, примерно също, ако той смята да кандидатства по някой проект и търси някакъв специфичен партньор. Така че бъдете малко по-широко отворени и създавайте контакти. Това е един недостатък, който Лора спомена на виртуалните срещи, че това, когато вие сте наживо и участвате в такива панаир или изложение в B2B срещи наживо, вие можете да натрупате много повече контакти, отколкото в виртуална среда. Това е недостатък. Но след като имате такава възможност и ви търсят, някак си, поне на нас не ни звучи логично да отказвате подобни контакти, просто защото сте прекалено тясно концентрирани върху
върху това, което е като цел за вашето участие. Да, и естествено отново да напомня, че тъй като в рамките на тези 15 е много по-добре да си да обсъждате възможните потенциалните форми на партньорство, отколкото да ги изгубите в представяне един на друг на фирмите. И затова гледайте вашата презентация да е нещо като pitch deck, така наречен. Да, тип стартап презентация, в която в рамките на 2-3, максимум 5 минути вие да можете да представите най-доброто от вашата фирма, което естествено е допълнително към профила, който вече вие сте написали, за да можете да сте така максимално полезни и да извлечете максимума от самата среща. Тоест да не губите време в представяне един на друг, а да говорите по същество за партньорството ви. Така, ако имате някакви въпроси. Ако нямате въпроси, само да кажем, че ето тук са нашите контакти и ако имате вече въпроси, детайли в контактите са ни изчезнали, но вие ги имате на нашия имейл, за не знам, слайдът не иска да се зареди в момента. Ами аз ще се опитам да ги шерна от моя. Ето, Христина ще ми помогне. Също така, вие знаете, че срещата е записахме. Ще ви предоставим линк към записът на срещата, на самата среща. Ето, сега виждате ли се контактите? Да, виждате се. Може би само да ги споделиш на целия екран. Съответно, ще имате записът и ще можете да го разгледате отново. И ако имате въпроси, винаги сме на среща да ви помогнем. Записът в по-късен етап ще го качим и на нашата нова обновена страница, както и с наши партньори също споделяме записите от подобни кратки обучения или срещи, най-общо наречени вебинари. За нас също е предизвикателство в рамките на 30 минути, но мисля, че успяваме най-точно и ясно и кратко да предоставим в различни сектори интересна информация и полезна за българския бизнес. Ако имате въпроси сега в момента, може да ги поставите. Ако не, благодарим ви за отделеното време и оставаме на разположение. Да. И бъдете здрави и се пазете в тези времена. И ние благодарим за участието.